Аз чета с Настя. Добро утро сега на Настя и поглед към трите книжки, с които днес ще ни черпи. Това е едно духовно черпене. Добро утро, да, духовно черпене. Искам да ти кажа, че днес са гигантски имената. Просто веднага казвам, това е Фредерик Бекбеде, Ерих Мария Фром и Джон Грин, който е топ автор в Америка. И любимец... Това е сборник... Да, сборник с разкази Врагът. Айде с него да започнем. Айде с него. Аз си пада много по Ремарк. О, да, то има ли някой, който не си пада? Който да отвори Ремарк и... Това ми е любимото от неговите неща. Не, аз си падам по Западния фронт, но Врагът, това е сборник с 6 страхотни разказа, които в интерес на истината се появяват по малко интересен начин на белия свят. По-скоро са допълнение към договора, който Ерих Мария Ремарк подписва за публикуването на втората част от трилогията. Как се казваше тя? Чакайте, сега ми изкочи от главата. Но те се издават в едно списание в Щатите и не е предвидено да бъдат книга. Но така или иначе, това са 6 блестящи следвоенни разкази. Тоест те не са издавани до сега отделно, освен в това списание. Така? Ами знаеш ли, аз видях, че има в читанка качена книгата Врагът, а може би е само разказ Врагът, тъй като първият разказ така се казва. Просто го неярнах, но така или иначе книгата, въпреки че изобщо не е, нали, такава много гигантска по размер, е изключително силна като послание, защото Ремарк във всеки един разказ вмъква послание и девиза, както той казва, никога повече. Това са следвоенни разкази, които разказват за съдбите на хората след Първата световна война. Има няколко разказа, които са така предават състоянието и това как в момента изглеждат местата, където са се водили битките. А има и няколко, които разказват чисто човешките съдби, как хората, които дори са преживяли войната, се справят с реалността и влизат в живота. И наистина никога повече, той непрекъснато го повтаря и звучи много силно. И звучи хем тъжно, хем изключително отрезвяващо. И аз много харесвам романите му и тези разкази някакси допълниха картинката за Ерих Мария Ремарк и ми беше приятно. Наистина беше ми много хубаво да ги чета. Нали знаеш за онова моя шкафче, което чака винаги поне една от твоите книжки? Мисля, че вече съм си избрала. Продължаваме след малко с 3 от много силните предложения, които Настя предлага днес. Бекбеде ли малко? И Бекбеде имаме и Джон Грин. Айде Бекбеде. Айде Бекбеде. Аз чета с Настя. И сега към второто силно име, представено днес от Настя, Фредерик Бекбеде. Любимия. Или ярко омразния. Той е така, той е полярен много. Има хора, които прочитат 2 страници от Бекбеде и се влюбват просто за винаги и са готови да му простят даже някаква по-слаба книга, само защото отново имат възможност да го четат. Дигам ръка, познава съм от тези. И аз съм от тези. Аз прочетох 3 страници от Любовта трае 3 години още в 8-ми клас и казах и от тогава, като видя ново заглавие на Бекбеде, откачам. Аз тъй като обожавам стила му, това е един абсолютен майстор и виртуоз на начина, по който се пише, и то модерно, силно, експресивно и на ръба на уличния език, и въпреки това много красиво. Дори му простих много слабия финал на Помощ, простете. Да, защото и аз. Това е една книга, която свърши толкова безобразно тъпо, че си викаш, бе, чакай сега, това е Бекбеде. Но пак си служава да се прочете, но тя е толкова силна като съдържание. Ами в случая повода да говорим отново за него е един френски роман, което е заглавие на биографичната му книга. Автобиографичната книга, която е написана по време в главата му, по време на неговия престой в затвора, което е абсолютно истински реален случай. Преди няколко години той
попада в затвора, защото се опитва да взима наркотици на улицата, заедно с още банда свръхинтелигенция от Париж. И тя ги хващат полицията, вкарват го в затвора, карат го да пишка в една чашка и се оказва, че Бекбеде взима наркотици. Нещо, което знае цяла Франция, тъй като към този момент той е безкрайно известен и популярен. И всички знаят за неговото скандално поведение и по време на неговия престой зад решетките той започва да си припомня детството, което съвсем не е било толкова шарено. Аз, между другото, преди да прочета книгата, попаднаха на едно уникално, просто разкошно интервю на руски на Бекбеде, в което той общо взето разказа целия роман с някакви подробности от неговия живот, детството, как се е съперничал с брат си, как му повлиява развода на родителите му, тъй като баща му започва да живее бохемски живот, майка му едва му успява да издържа двата си сина. И Бекбеде не си позволява години наред да мисли за детството си по много причини. Ние всички в една или друга степен бягаме от този по-слаб период в живота ми. Бекбеде направо си затваря вратата към детството и докато стои зад решетките, изпитва някакво клаустрофобично чувство, че всеки момент тавана ще го смаже. Той започва да се връща назад и се връща в интересна си много назад, някъде 3-4 поколения и разказва рода на майка си, рода на баща си, но по неговия невероятен начин. Да, това ще да питам, защото обикновено аз питам изключителна досада към историята на абсолютно на всеки родословното дърво. Това запазва ли се пак някаква интрига, нещо интересно? Интересно ли е четене? Виж сега, на мен е много интересно, защото в крайна сметка, след като ти си прочел и Помощ простете и всички останали негови романи, ти искаш да знаеш кой е този човек, който е написал тези книги и това е съвсем логична книга, съвсем логично тя да излезе след всички останали в България, за да си кажем, наистина този човек толкова луд, или той не е луд, или той се преструва, защото това е първия роман, на мен ми направи впечатление, на който той на снимката е на корицата с дъщеря си. Аз дори не знаех, че той е с дъщеря си. Да, той има дъщеря, той отново е дете. Дъщеря му отново е дете в семейство, което е разведено. Те със съпругата си не живеят не знам колко години вече заедно. Тя прекарва при него няколко уикенда в месеца и този роман някак си обяснява защо той толкова години е откачал, защо е писал тези книги, какъв всъщност е Бекбеде, колко е сладък отвътре, защото на корицата това е истинска картина, това е Бекбеде на 9 годинки. От какво се страхува, зад какви фасади се е крил всички тези години. И хубавото на Бекбеде е, че звучи безкрайно искрено в тази книга и ти вече му вярваш. Той говори за другите книги, прави препратки. Тоест, аз затова казвам, че е много хубаво тази книга да се прочете от човек, който го познава или най-малко, който иска вече да се срещне с Бекбеде. Слушала много за него и си казала, ето време с този известен автор, който в цял свят се превежда, най-превеждания френски автор в момента, и да се опознае с него. Защото знаеш за какво говори самия автор, свързваш някакви факти с другите му книги, с другите му романи и... човек, ако обича Бекбеде, какъвто е нашия общ случай с теб, между другото, просто няма как да не се запознае с историята му. А наистина картината е фантастична, била приказно красив. Винаги най-добрата музика. Това е Радио FM+. Сега, вече сме тук. Вече сме тук. Добро утро, мога да ви кажа. Това е, казах, четвърта края на седмицата. Малко леко човек да казва да се отпуска. И вместо аз чета с Настя, чухте часът на музикалния редактор. Сега какво ще правиш, не знам. Аз веднага тествам ти реакциите. Искам да видя как ще излезеш от тази ситуация. Веднага ще излеза. Ще споделя новината, че от 2 седмици ходя на пеене, като един бъдещ музикален редактор. В момента разучавам песента Аве Мария, но мисля да не ви я пея. Обаче обещай, че другия месец към 28 ще се престрашиш. Да изпея Аве Мария в ефира. Добре. Да. Ето имаме черно на бяло, както се казва в ефира. Нали знаеш какво се казва в ефира? Някъде в космоса се записва, документирано е. И стига до ушите на когото трябва, право на дядо. Чакай сега.
Аз чета с Настя. Мога да че. Но както виждаш, добре си измъкна, хареса ми. Еми, какво да правя? Знаеш, че да тества. Тествай ме, аз всичко правя. И на китара смятам да почна да свиря, така че цак, няма само да четем сега. Аз мога да ти направя съпровод на гребен. Наряда гребен мога да свиря, да. На бръмбазък. Можеш ли? Бръмбазък, ако Стунджи ми даде неговия бръмбазък, мога, то не е трудно. Те са ни малки свирчици, такива, то е духово инструментче. То е как те да е. Да връщаме се към книгите. Последния роман днес е безкрайно чаровен. Тези, които вече познават Джон Грин, съм убедена, че веднага ще кажат да, това е следващата ни книга, защото Множеството Катрини е следващия роман на Джон Грин, в който той е още по-добър. Просто този човек как пише, какво прави, не знам. Аз винаги съм смятала, че това е роман за тинейджерки, дори леко съм го пренебрегнала. Искам да ти кажа, че Джон Грин е най-добрият автор за тинейджери, които съм чела последната година. Ти знаеш, че последната година съм почела много книги. Доста, да. И между другото, ето сега като стана дума за година, вчера стана 1 година, откакто аз чета с Настя в ефир при теб. Така ли? Да. Честит рожден ден. Да, честит рожден ден. Виж как забравих. И за тази 1 година аз прочетох доста тинейджърски автори. Джон Грин остава best of the best. Той просто е невероятен. Той пише готино, разбираш ли? Той пише за младежи, пише с уважение за младежи и в същото време изказа му е лек, приятен и готин. Той има готини фрази. Той има фрази, които младежите наистина използват. Множеството Катрини е с нечовешки сюжет. Ние имаме дете чудо, което изключително много страда от това, че той не е дете гений, тъй като детето чудо, той само помни и след много силна работа и четене, той успява да запомни всичко, което днес е прочел и е научил и да го възпроизведе. Той е някакъв супер неприятен зубър. В интерес на истината Колин е малко сдухан зубър, защото живее с идеята, че вече е там на 18 и още не е открил нищо и не е постигнал нещо свръх в живота, а само възпроизвежда. И всъщност това е причината една след друга неговите приятелки да го напускат, а те не са малко. Те са 19 и всяка от тях се казва Катрин. От първото гадже Катрин, с което той ходи 3 минути, до последната Катрин, с която това той прекарва почти 1 година. 3 минути. Смисъл, те са направили на крачка в правилната посока. Те са били на 8 и тя му е предложила да ходят. Той е казал да и тя поседя още 2 минути до него на дивана, казал напускам те и си е тръгнал. И така тогава проклятието на Катрините виси. Да, и следващата, последната Катрин, която го напуска, той изпада в нечовешка мъка, защото тя го напуска точно защото той непрекъснато мрънка, че няма никога да има да направи нещо съществено в живота си и никога няма да каже Еврика и той след 3 дни се спъва, пада, удря се и казва Еврика, измислих формулата, по която ще може като въведем данните за всеки един от партньорите, да преценим кога ще приключи тази връзка. И започва да се мъчи, той там между време пътува с един много добър приятел, който и той е супер гений и много умен, и започва да работи над тази теория, за да я докаже и за да допринесе с нещо в света. Но го прави с такъв забавен начин. И въобще Джон Грин по толкова приятелски начин успява да влезе в душите на тинейджерите и техните проблеми да изглеждат абсолютно наравно с тези на възрастните, че аз просто за пореден път си казах, БГБД е уникален. Просто наистина е уникален. И Джон Грин. И Джон Грин, боже, какво направих? Аз една книга гледам, друга. Днес четвъртък има нещо рошево, виждаш. Да, абсолютно. Добре, много ти благодаря и до следващия петък, т.е. четвъртък. Както виждаш. Да беше черпила, чакаме да сме добре. Да ще да е още по-страшно. Мислиш ли? Айде следващия път ще излезем от ситуацията, няма да сбъркаме нито едно име. Ама то пък виж колко е смешно. Аз ще дойда в петък, няма проблем. Да, остане тук след малко и те питам, кое те вдъхновява. Днес е Световния ден на театъра. Така че ще излезем от положението елегантно след малко. Добре. Радио FM Плюс, винаги най-добрата музика и Дайдо в ранната утре на 27 март. Четвъртък, Световния ден на театъра, за това си говорим за музите, за нещата, които ни вдъхновяват. И тъй като това за мен поне е някаква стара представа, музата в главата на Пушкин, не знам, винаги съм си я представила като някаква красива жена, но ако ние се вдъхновяваме от мъж или нещо, което е животинче, можем да спрягаме муза, мус или музио. Музио звучи малко като мусио. Да, музио звучи. Сега трябва да кажа сигурно нещо много умно. Сега ще се опитам.
Аз вече мога да ти подам отговор, защото съм го интерпретирала в промото, че ти се вдъхновяваш от книгите. Аз се вдъхновявам от писателите. Между другото, изключително много обичам да ровя в техния личен живот. И защото има много хора, които казват, не, искам да си познавам писателя през образа на книгата и не искам да знам какъв е в живота. Аз пък много се кефа да знам какви са в живота. Ето както Бекбеде, примерно. Той, неговата биография е толкова вдъхновяваща и събуждаща, че няма как да не ти хрумне и на тебе някоя щуротия. Но аз се вдъхновявам от биографии, ако трябва да сме честни. И мисля, аз мога да ти дам на Фелини, на Бергман и на Милош Форман, извинявай. На Милош Форман, на Стинг. Между другото е жестока биографията. На Стинг? Значи трябва да я дадеш. Това е, какво беше, нот имаше във всички случаи в заглавие. Тя първо е много голяма и красива. И всъщност се оказва, че в живота си Стинг доста сериозно е повторил живота на майка си. Всъщност той прилича на майка си като красота, защото аз освен като певец много харесвам като мъж. Тя труди, знае по принцип. Аз си изпращам и заплашителни писма от 10 години. И се оказва, че всъщност майка му си имала любовник и всеки четвъртък, ето разказвам една пикантна история, тя според мен е интересна. Всеки четвъртък отива при любовника си и ги е напускала. Бащата е знаел, той си е страдал, си не е знал. И така в някакъв момент явно бащата не е издържала и казва ми, като водиш такъв двойствен живот, върви си при този човек. Тя отива при този човек и ги напуска. С което обаче баща му съвсем зеленява и като цял къщата става изключително тъжна. Стинг всъщност пише, че много време обвинява ужасно много майка си, но тя се връща. Тя се връща, оценявайки, че те имат нужда от нея, че тя има нужда от тях и продължава да си живее така по същия този начин. Всеки четвъртък. Да. При любовника си и в последствие всъщност Стинг преживява абсолютно същото. Така както я вини, той успява да си причини абсолютно същото. Всъщност... той ли е този, който ходи всеки четвъртък? Да. Той всъщност прави много неща в името на любовта. Той преди труди има от друга жена и много други жени, но той я вижда, влюбва се и всъщност решава, че усеща майка си в себе си и той до края на живота си става абсолютно уверен на любовта. И тогава някъде много по-късно той престава да я вини, започва да я разбира. И беше написал едно прекрасно изречение, което вече ми се губи, но по повод любовта, че и в най-твърдата скала и в най-сухото място, рано или късно се появява пукнатина и в нея цъфат цветето на любовта. Нещо такова беше. Много красиво. Но те са си хора, бе. Те са абсолютно хора като нас, независимо дали са написали някаква невероятна книга, песен, постановка. Разпилени ноти. Че се сети. Какво е това? Книгата? Книгата се казва за Стинг, разпилени ноти. Колко красиво. Нали? И е много хубаво да четеш за техния живот, защото някакси първо техните произведения ти стават по-близки. Усещаш ги, ето както и тази книга на Бекбеде, която е почти като тя си е автобиография. И си казваш, ето и аз мога, ето и той има някакъв по-тежък момент. И си казваш, ние всички сме заедно и така се изпълваш с любовта към целия свят и отиваш да пееш. Да, мисля, че музиката вдъхновява. Настя, както се разбрахме, 28, не знам какъв ден се пада, но е насрочено вече. Ще пее Аве Мария в студиото. Много ти благодаря. FM Plus. Винаги